Кристина Белкова, първи курс от Торто. С художествен ръководител Александър Илиев. Античната драматургия е цяла наука, с която не съм предполагала, че ще се запозная още от първата година от обучението ми като артист. Нашият художествен ръководител постави с нас една древногръцка комедия, Небен Песнофорий, Теотър Стефан, и една древноримска трагедия, Неумолима съдба от Сенека. Действието на сцената и научаването на текста не ни бяха достатъчни, за да се запознаем напълно с драматургията и героите си. Затова нашият преподавател ни проведе няколко лекции. Разбрахме как са живели хората преди 2500 години, но времената, в които жените са нямали никакви права и не са били зачитани, те намирали своята утеха, когато мъжете им се заминавали на поход и са създали женския празник през Лифории. През това време на годината те са се позволявали да пият алкохол без да се крият, да показват колко всъщност са разпростени и какви и каква сила имат, когато са заедно. От друга страна, мъжете, които били на поход и не виждали жените за доста време, защото някои походи подлежават на години, са превърнали в хомосексуалисти. Точно през... Исма, леко краката. Кой е краката ми? Ще го насти. Ще се насладя на бал на мъст. Този ден е мой. Подари ми го, тиранът, язвам. Убий мен! Ти всъщност искаш да те пожаля. Завърши всичко. Повдигни неблагодарни взори, язоме. Позна ли жена си? Аз бягам винаги така. Крилатите култицки дракони тръскат през мен. Връщам ти децата. Отлитам с колесницата далеч от този свят. Лети сред безпределния ефир. Ти доказа, че няма богове на земята. Хайде! Специално с актьорство за драматичен театър с художествен ръководител, професор доктор Александър Илиев. С научната ми теза разглеждам практическите проблеми при работата ми върху антична драматургия. Процесът е върху две различни роли от антична трагедия и комедия, както и работата в хор, синхронизиране с тела и гласове, отделните лекции и практически подготовки по звук, извличане и танци. И когато актьор... Вие, богове на брака, даряващи деня на Вселената. Вие, в чието име ми се клее Язон. Ти, вечен мрак, бог Ереб, цар на царство без небе, на безпощадна мъка, цар на най-скръбната страна. Към вас е моята зловеща молба. Отново елате при мен, змие коси богини, отмъщаващи на хората за техните злодеяния, носещи в ръцете си черни факли. Елате той жестоки, както някога, в деня на брачната ми нощ. И изпратете смърт на невястата, тъста, царското потомство. А за жениха прося още по-жестока участ, дано да бъде жив и да се скита беден, бездомен.
пред чието пристъпи. И да тъжи за мен. Едничко дело ми остана да понеса сама брачния факел на бившия си мъж и да заколя жертви и животни на алтара. От вътрешностите им път към отмъщението търси, о, душа, докато си жива, докато в теб има следи от предишните сили. Нечувани и диви деяния извърших, страшни за земя и небе. Но това бяха само моите скромни девичи дева. Сега по-силна болка ме дързае. По-страшен грях подобава на една байка. Аз съм Даниела Арангелова, първи курс, актьорско майсторство за драматичен театър с преподавател професор доктор Александър Ильич. Произхода на старогръцката трагедия свързваме главно с Дионисиевия... Стой веднага ти, жените, да донеси дърва! Бързо! Бързо да запали тоя мръсен негодяй! Да тръгваме за съчки! Хайде, Маньо! А теб, в главня ще те превърна днес, казай си го! Персийски чефнички. Жени, ах ви хитруши и пияници. Какво ли не измисляте да пиете? Късмет сте за кръчмарите, беда за нас. Беда за платове и за покъшния. Я постави тук много съчки, Марио. Да, постави. А ти кажи ми, ти ли му роди това? Да, цели 9 месеца го носих. О, ти го носи? Да, захлявам се. На 3 литра ли е? Колко? Що си стори, бре? Съблякал си безсрамнико детето ми. 3 килца ли е? 4? Колкото е минало от празника. Я, дай го. Това ли? Не, заклевам се. Ще те запалим! Пали, но на това ще му прережа гърлото. Не, моля те! Постъпай с мене както щеш, но не и с него. Много се привързвам, но все пак аз ще му прережа гърлото. Увидете! Дай, Ваня, осъдинката да събере кръвта на своята рожбица. От това удръж, тази милост е единствена. Да напукнеш! А тази кожа даваме на жрицата. На жрицата? Какво? Ей тук, на, вземай го! Добре. Не, това е моят. Аз съм Николета Аминова, първи курс, актьорство с художествен ръководител професор доктор Александър Илиев. Текстовете, които разгледахме този семестър от античната драматургия, от двете пиеси Тесмофорите на Аристофан и Нина Сапа на Сенека, имат особен стил и са свързани с древногръцката митология, затова се иска добро познаване на митовете, боговете и терминология. Един от проблемите е, че за много кратко време трябва да се усвои много информация, която да бъде основата за изграждането на образ. Моята роля в трагедията на Нина Сапа или Фортуната на брата, е на Евредик. Образът на Евредика е нежен. В пиеса имам 3 различни епизоди. В първия е отдалечаването на Евредика от Орфея. Тя предусеща какво ще се случи. Във втория си епизод трябва да играя вълнава, слаба и безжизнена, а в третия вече съм сянка в подземното царство. Слънява полно лица с Орфей, слушах за горещата съдба на Херкулес и Мегара. Човекът е като конът, бил той цар и вирок. И всеки морски съд плува на някъде и няма за него граници. Спира на друг бряг, а след него от земята ни идват градове и нищо на този свят не е на постоянно място. Но идва час, в който нищо не може да стори човекът. Какво с Цила и Харибда, вулканът Етна и Везувий, димящ като титан разсърден? Така Медея в гняв бушува, че Креонт ще дава щерка си. Цялото си царство на язъм.
Язон, който тя измъкна със златното руно невредим. И той и стана мъж пред боговете. Сега притиснат от Креонт, склони глава Язон. И честа да бъде цар прие ведно с ръката на момата. И дълго той не можеше да каже на Медея за това. Но сам Креон ти каза и отсъди изгнание. Аз съм Александър Табаков от Първи курс. Съм художествен ръководител в професор доктор Александър Илиев. Специалност актьорско драматичен театър. През първата година от своето обучение с колегите ми се запознах с сложността на Тишния театър. Изключително заинтригуваща и непозната до сега за мен материя. Тази материя ни помогна да станем екип и хора, които са способни да се усещат на сцената и да си помагат във всякакви ситуации. Отзад ще може да бъде? Ще е долу, бъдите. Седни на стоп, айде. Жените са безсрамници, природно са такива и няма по-голямо зло от тях, освен жените! Хоча да се заклевам аз, жени, не сте с ума си, какво магиоса ли тя или пък нещо друго, че я оставате така да дрънка тая чума за всички ни. Но я от вас желая отмъстително с рубите да донесем въглен, да я оставим вулвата, за бъдеще да знае, самата като е жена, жените да не хули. Не вулвата, не, не жени. Ако законът дава да се изкажем до една като жени свободни, така заказа Еврипид, каквото смятам право, нема, ускубана от вас ще бъда за отплата. Не трябва ли да си платиш, да ти едничка дръзна да се настъпиш за мъжа, подим най-много пакост на нас, измисляйки със цел сюжети с разни лоши жени, представя Федрик той Меланипи, няма у него Пенелопа, не, защото е почтена. Причината я знае аз, че няма Пенелопи между сегашните жени, а до една са Федри. Вие слушате, нали жени? С какво наново тая негодница ни клевети? Не съм изрекла още до край това, което знам да кажа ни друг. Но нямаш вече. Преди миг изтъкси всичко лошо. И хилядната част не съм изрекла още. Не казах как опитваме от виното. Да пукнеш! Как даваме месото от ултарите на сводници, а пред света сме ангели. Да треснеш! А една с мъжа си избрадва умъртвила, друга банята си гроб направила. Ох, тънкаш! Как спава с баща си някакви? Не, това е търпимо! Никак си заменила ти, когато ражда твоята рубина, нейното момче с твоята момиче. Богините ти се кълнат и няма да живееш, ще те оставя без коса! Смей само да ме пипнеш! Тогава на! Тогава на! Филиста, дръж ми плаща. И само да косни мяскълна ти се! Какво пък? Она пичица Сузан, отзам ще я изкараш. Я прекратете този спор! Забърза да притисва една жена към нас! Но мог, преди да бъде тука! Спокойно! Нека разберем какво ще ни говори! Здравейте, аз съм Мария Пенчева, втори курс, със специалност актьорство за драматичен театър, с ръководител, доцент Леонард Капон. Актьорът и героят. Актьорската професия като професия не е лесна. Има проучване, че тя е една от най-трите, най-сложните в света. Актьорът живее не само своя живот, но и този на друг човек – героят. Актьорът носи отговорност към себе си и към публиката. Има за цел да живее. Той живее, мисли и чувства не само своите, но и тези на друг човек. Здрава! Първи курс с актьорско майсторство, ръководителят е професор доктор Александър Илиев, работа на актьора върху античния текст. Античната драматургия бе едно съвсем непознато за нас понятие. Всеки от нас е чувал и чел по-малко за различните митологични същества и всеизвестни герои от древна Гърция, но много от образите, които се появяват в пиесата, бяха неизвестни за нас. Върни се, съпружа мой! Разкъсай тамата и намери път към светлината. И ако отново няма път, ако пътеката е преградена, разцепи земята и посни на воля всичко, което се крие под властта на черния ереб и излез под светлите лъчи. Бъди такъв, какъвто беше някога, просякал с боздога на хребети, за да направиш русло на бързите потоци. Тогава, по тежкият ти натиск,
се разтвори Тембейския дол и притиснати от гратати се отместиха две планини. Проправи си пак път, върни се, понесъл пределите на света и всичко, което алчното време грабеше за години от нас, ни върни и донеси ни само тази плячка. Теб, самия, най-достоен от всички смъртни. Дали фортуна ще ми подари поне ден да се отпусна отново на твоята ръка и да припадна в нея така, както някога съм го правила. За теб, Боже на боговете, ще бъдат заклани стотици неукротени бикове. Твоите тайства, царица на залеза, аз ще разтворя пред Херкулес и в негова чест безмълвно ще вдигна факела на елевзинските мистерии. Завърнал се тук, ни спаси от омразното бреме или ни вземи със себе си. Здрасти, Ванка. Аз съм Иван Скрипаров, след колегите ме познават. Актьорско майсторство първи курс с художествен ръководител професор доктор Александър Илиев. В началото на учебната ни година, след като бях приет да изучавам актьорско майсторство, аз бях изненадан от метода на работа на нашия професор. Той ни качи на сцена още първият ни месец на обучението като курс с наше авторско представление и в него ние самите измислихме ситуации и сюжет по зададена от него тема. Трябваше да пресъздадем един работен ден на телевизията, от сутрешния блог, през документалните филми, следобедни сериали, реалити формати, музикалните шоута и така нататък. Името на представлението е Анти-ТВ, което професорът дори засне с две камери, за да може да се видим отстрани как изглеждаме, как сме работили и да се получим от грешките си. Той взе също участие в това представление, но не ни режисира и дресира сякаш сме пешки, а по-скоро да оформи нашите идеи и ни остави да импровизираме в този ред на мисли. Всеки от нас беше изненадан поради факта, че сме слушали за съвсем друго обучение в първи курс. Например, дълга работа с въображаеми предмети, главно изграждане на етюди, пластика на актьора, работа върху неговата стойка и походка на сцена и така нататък. Никой не си беше и представил, че ще играем представление и то пред публика още в първия месец. Представлението ми... Така съм по-достоен даже за молитва! Нека вече си знаят местата небето, морето и земята и не ми преграждат пътя! Ще претопим мечовете на плугове! Войната ще заменим с труд! Морето бури да не ще тревожат! Усмирени са вече суша и океан! Узна моята сила, дори и преизподнята! Достойни за Херкулес подвизи има само на небето! Аз ще литна към ефира! Там къде обеща, че ще се издигна сред звездите! Вратите са разтворени, и сон от олимпийци ме зове. Сам една врата ми прегражда пътя. Ти искаш да ми пречиш? Сам ще се издигна върху теб. Ще скача на Сатурн веригата и ще поемат под моето водачество пак на бой китарите! Аз съм Дорана Катнасова, първи курс, актьорство за драматичен театър при професор доктор Александър Илиев. В началото на втори семестър, в първи курс, професор доктор Александър Илиев ми постави задачата да представим две антични пиеси до края на семестъра. Древногръцката комедия на Аристофан Тесмополите и древнолимската трагедия на Малима съдба на римския философ и писател Луциана и Сенека. Беше ни представен набор от информация, свързана с особеностите на античната драматургия. На практика ни бяха показани специфичните техники за представяне на двете пиеси. Сблъсках се с някои трудности и практически аспект, но те бяха преодолени посредством дълги репетиции с помощта на двама мои колеги. Тъй като се интересувам от история от детство, за мен не беше особено трудно да освоя теоретичната част от материала. Първоначално всеки от нас индивидуално прочете текста на двете пиеси от дома. След това споделихме своите впечатления от двете произведения с професор Илиев. Веднага след това ни беше изнесена двучасова лекция, свързана с времето, в което се развива действието на двете пиеси. Едно от първите неща, с които се запознах на практически аспект, бяха елементите на древногръцката поетика, а именно следните акти. Пириха в размер 2/4, Скиния 3/4, Кордък 7/8 и Емелия в 9/8. Самата аз имах определени затруднения в синхронизирането на танцовите стъпки в хоровите партии, тъй като до този момент не бях се занимавала професионално с танци, но благодарение на това от моите колеги успях да поделя тези трудности. Античното звукоизвличане и пеене на светски мелодии и химни, като химна на Хелиус, песен за наздравица на Сейкилус,
първа птийска одия, 18-те химни на Аполон Делфийски, химн на Калиопа и химн на Немезида бяха споени от нас по места на Йосиф Герджиков, часовете по вокална техника. Нашият професор ни изясни ролята на монодията като действие, свързано от данен текст. В хоровите партии повначало се сблъскахме с големи затруднения в поддръжките, но доктор Таня Джалкинсман успя да ни помогне да се справим с изникналите печки в часовете по основи на сценичното движение. От друга страна, синхронизацията на движенията и слово в хоровите партии се подобряваше с всяка следваща репетиция и не се оказа особено голяма трудност. Теоретично и нагледно се запознахме с вида на театралните плоски маски, характерни за това време, ритуалите в чест на Деметър и Персефона, които са нали, елевзинските мистерии, мистериалните игри и свещенодействия, свързани с Деметър, Хадес, Персефон. На боговете на Олимп, на мъжките и женските, Юпито, на мъжките и женските, от Делос, пак на мъжките и женските, на всички други молим се. И ако някой готви зло за женския народ, преговаря с персите и се еврипит, за да се сипят някакси жените, или ако издал, че някоя жена откраднала дете, ако обрубинята на някоя жена се разбърбори пред съпруга ли, или като я пратят с вест, подправя, ако на мъж подарък прави бабичка, ако дарява ласки други някоя и така предава за пари любимия, ако търговецът или търговката ни лъжат парите или в мярката, да пукнат и самите те и тяхната фамилия! Да пукнат и самите те и тяхната фамилия! А пък за нас, молете се, небето да ни дава всяко щастие! Исмаил Ходжев, първи курс актьорско майсторство, с художествен ръководител, професор доктор Александър Иво. Кой? Факултетен номер. Идеята ми бъде преподавано за антични пиеси. Аз не бях запознат с тях, но след като разбрах, че ще играем Тесмофориите от Аристофан и героичната трагедия Неумолима съдба от Сенека, се поразрових в интернет пространство. Там намерих много информация, свързана с античната драматургия. Имаше много клипове за гледане, песни и така нататък. Като цяло, информацията беше много разнообразна и интересна. Нашите преподаватели изключително добре ни запознаха с обстановката, в която трябва да се развива действието в спектакли. Те ни разкриха обстоятелствата, свързани с епохата по много интересен за нас студентите начин. Даваха ни точна информация за всичко това, което трябва да се случи с героите, хората и действията около тях. Всички образи в пиесите са изключително разнообразни и интересни. По време на разпределението на ролите аз нямах особено притеснение, защото всяка една от тях е на еднакво забавно и трудно достижимо ниво. За да стане както трябва ролята, без значение на който и да е герой от пиесата, се изисква много усилие, много труд, достатъчна сериозност и колегиално отношение, защото това е работа в екип. Каквото и да се постига, е с общи усилия на всеки един от нас, без значение колко голяма е неговата задача. Ако ни хвалят, хвалят всички заедно, но ако ни хулят, също понасяме теглата си единно с моите колеги. С тази наша работа ние свикваме да сме заедно, да спорим, но след това идва много сладко сдобряване. Давай, колега, давай! Особено след като видим резултат от нашите общи усилия. По този начин ние свикваме да преодоляваме всякакъв вид трудности. Аз всички разбраха какво правят от примера. Актьорът трябва да е на сцената. Каквото и да прави в подготвителния период, неговото място и практика трябва да е там. Колкото и да греши, пак трябва да опитва. С подобни думи нашият художествен ръководител, професор доктор ни въведе към тази негова система, за което искам да му благодаря от сърце. Ао, старче, старче! Твоите язвителни слова дочух, но те не ме засегнаха. Костюмът ми е съответен с мислите. Поетът, като пише драми, нужда е към тях да си пригажда подържание. Ако създава женски драми, редно е да лесно женски нрави да използва. Когато пишеш Федра, мъж обяздваш ли? Ако създавам женски, в организма ми това е на лице. Каквото нямаме, добиваме посредством подражание. А пишеш ли за сатири, повикай ме с набирен член от защите и съдейство. Но впрочем, гледка твърде неприятна е, поет
космат и силен дурин. Гледка твърде неприятна е. Поет космат и силен дурин. Но знай все пак, че те, с които бряха сок в песните, с панделки, по-женски са се носили. И Фрили! Ти си чувал без съмнение. Бил хубав, но и се обличал хубаво и затова драмите му са хубави. Човек твори съгласно естеството си. Аз съм Елена Щинова, първи курс специално статиорство за драматичен театър с художествен ръководител професор доктор Александър Илиев. Образите в Дървенградския театър са колкото далеч от нас във времето, толкова и близки емоционално. Въпросите и темите, които днес ни вълнуват, са вълнували и онези хора. Но да посегнеш към антична пиеса, да я поставиш на сцена и то по възможно най-автентичния начин, никак не е лесно. Играта на сцена в Древна Гърция силно се е различавала от съвременната актьорска игра. В часовете по актьорско майсторство се запознахме с мистериалните празници на Дионис, откъдето е тръгнал от древногръцкия театър. Запознахме се още с древногръцки танци, поетическите състезания и работата с маска. Работихме усилено върху изграждането на хоровите партии, диалозите и монодиите, като монолог класиран в действие. Преди да започнем да работим върху пиесите на Аристофан и Сенека, имахме за задача от художествения ни ръководител Александър Илиев да направим етюди по антична музика. Първо трябваше да разделим музиката на части, да определим размера, да определим от кой такт започва нещо ново, съобразно музикалните акценти, къде е кулминацията в произведението и на тази база да създадем етюда си, като го разположим в съответните части от музиката. Аз работих върху музика от древен Вавилон и ми беше много интересно поради ритмичната и структура. Мегара! Херкулес! Какво става тук? Каква беда ми ти дома ми? Моят татко и твоята сте убит. Ликвате е Тива. Той е тиранът тук. Мен, теб и децата ни заплашва със смърт. Ти виждаш нещастието. Свят неблагодарен. Сам ще се хвърля върху тирана Лик. Асистент Зоя Капон. Античната драматургия е трудна материя за изучаване и изпълнение, непозната на младото поколение актьори, а и не само на него. Аз лично не съм и предполагал, че ще ми се наложи в работния процес като актьор да изучавам пиеси от преди 2500 години. Разбирането на такава драматургия е почти невъзможно от един прочит. Затова и нашия художествен ръководител проведе няколко лекционни часа, в които ни запозна с празниците, музиката, танците, инструментите, обичаите и същността на хората от това време. Двете пиеси, с които се запознахме през първата година от обучението си, са древногръцката комедия Теснофориите от Аристофан и древноримската трагедия Неумолима съдба от Луций, Ане и Сенека. И понеже няма как да се запознаем само с драматургията, в лекциите ни запознаха и с античния театър. Театърът се заражда от празниците в чест на Дионис, бог на възраждащата се и умиращата природа, на виното и веселието. Спорт, забързо да притичва една жена към нас, дума, преди да бъде тука, спокойно, нека разберем какво ще ни говори. Жени, любезни, сходни са ми нравите, страните ми показват, ваш приятел съм, женоманса и ви браня винаги, днес, чувайки за нещо важно. Свързано с вас, което тръгнаха съседите, дойдох да ви го известя.
да бдите залко, да не би да чакамо да падне страшно зло върху главите ви. Кажи, момче, момче, това е правилно, додето не обрасли със страните ти. Разправят Еврипид, изпратил някакъв стар родственик на вашето събрание. С каква задача и с какъв предумисъл? Да разузнаеш всички ваши планове. Какво възнамерявате да правите? Как? Мъж? Ако не сме го забелязали? Обръсал бил го Еврипид. Оскубал го и прочията. Женска му е формата. И вие вярвате, жени? Да кой е толкова глупак, че да се съгласи на скубане? Не вярвам аз да клевам се в букини. Дрън, дрън! Не бих дошъл с това известие, ако не бях дочул от верен източник. Това е новина за страшна работа! Ало, жени! Не бива да бездействаме! Да дирим трябва! Да претърсим всякъде! Къде седи укрит от нашите погледи! И ти търси! Та с първата признателност и втора да получиш наш защитнико! Ти първата! Коя си? Съвършен съм! Ще трябва да ви проверя! Нещастие! Коя ли съм? Наклюним жената съм! Хей, вие! Тази булка да познавате? Познаваме я нея! Гледай другите! Ами коя е тая тук? С детенцето в ръце? Това е дойката ми! Накъде сега? Хей, ти! Къде отиваш? Пусни ме да пикая, е, безсрамен си. Добре, върви. Пак аз съм тук, чакам те. Да, чакай я. Но и бъди внимателен. Едничка нея, драги, не познаваме. Пикаеш много дълго. Да, приятели, пикая мъчно вчера, люто ядохме. Какво лутиш се? Хайде, приближавай се. Защо ме дърпаш, болен съм? Кажи ми ти, мъжът ти кой е? Питаш за мъжа ми или... Знаеш, онзи там... Как онзи? Кой? От Кутукините. Празни приказки! Давай. Сега... Първи курс е просто майсторство с художествен ръководител, професор доктор Александър Илиев. През втори семестър на първи курс изучавахме антична драматургия. Аз имах възможността за един семестър да играя в две пиеси. Освен работата върху собствената си роля, аз също така участвах и в хоровите партии. Позът обучено знание за музикалното изкуство получих благодарение на поставянето ми театрални задачи върху музика и също така в часовете по вокална техника. Успях да усвоя различни танци, ритмика и работа с плоска маска. Всички тези елементи изиграха важна роля в изработването и поставянето на двете пиеси. Професор доктор Александър Илиев постави за задача на нашия курс в рамките на семестър да изиграем двете пиеси Тесмофорията на Аристофан и Неумолима съдба на Сенека. За да успеем да усвоим материалите, необходими за поставянето на пиесите, ни помогнаха нашите преподаватели в университета. Всичко това подпомогна колективния процес, така че представянето на нашия курс да бъде възможно най-достоверно в исторически план. В часовете с Йосиф Герджиков научихме за античното звукоизвличане, за пеенето на химни и светски песни. Той ни запозна с определените антични музикални произведения. В часовете по актьорско майсторство професор Илиев ни преподаде лекционен курс по архаичен театър. Задълбочихме и знанията си за формите в древногръцката музика, опознахме и древногръцката поредка, като овладяхме следните танци – Пирихъс, Киния, Кордак, Семерия. Практически се запознахме с играта с плоска маска и усвоихме движението в хоровите партии. Още информация за театъра по това време получихме от професор и доктор по изкуствата Ваня Лозанова, преподавател по история на театъра. Тя също ни запозна с историята и творчеството на Аристофан. Когато прочетохме двете пиеси с вече разпределените роли, преподавателят ни обясни историята на всяка митологична фигура, спомената в текстовете, въведени в историческата обстановка на творбите и постави за задача на сами да изградим отношението на нашите герои спрямо общия сюжет на пиесите. За да се запознаем с историята на музиката, нашия преподавател всяка седмица ни поставише задачата да представим етюд по музиката от определена епоха. Той избираше музиката със всеки студент индивидуално.
Всеки от нас трябваше да определи тактовия размер на музиката, която е получил, да научи кой я композирал, кой я изпълнява и какви инструменти участва в нейното изпълнение. Запознахме се с многогласието, с някои типични музикални теми, с музикалните инструменти и също така с биографиите на композиторите. Аз извършвах музикалния анализ на музиката, като изслушах всяка песен 4 пъти, след това определях размера и записвах на лист всички идеи, които тя буди в мен. След... И ти, многоимена, звероубийце, вейко на златоока Латона, и ти, почитана и Посейдоне, царю на морските бездни, напусни дълбините рибоубилни, бясно разбунени, щерки на морския нерей, нимфи, скитници планински, нека златна лира прокърти с тези наши молебствия, да бъде плодоносно събирането на жените, благородни от Атина! Като режисьор и преподавател, естествено, трябва да почва с някакви съвети. Обвиняем си в момента. Първокурсниците, страхотно направихте, че съчетахте наистина това, което четвам с практика. Единственият ми съвет към вас е за по-нататък, защото съм сигурен, че не е по-нататък, е по-малко да преразказвате, повече да търсите изводите, за да може да ги прилагате наистина в практическото, което казвате тяло. Първокурсниците, хубаво, направили сте изводи, ама къде е практиката? Кай да разбрах. Това ще ще останат едно ментално ниво и ще пишете есета, май станете театроведи, аз не писам. Това бяха забележките. А иначе сте страхотни, наистина ви благодаря. Това, което правите днеска, е нещо уникално в този университет. А пък си мисля, че и в другите университети, които има театър, рядко са прави такова. Хем да поднесете теоретична част, хем да я приложите на практика. Това е най-важното във всяка една професия и мисля, че от вас трябва да се учат останалите специалности в педагогическия факултет, как наистина да съчетават теорията с практика, което според мен им липсва, се търси навсякъде. Това едновременно прилагане на двете неща. Така че това, което правите, заслужава дълбок поклон не само защото сте артисти, а защото направите нещо, което никога не е правилно, наистина ви пожелавам да продължите да го правите. Без значение, че имам забележки и какъв е крайният в момента резултат. Пътя, по който вървите, за мен е великолепен. И нека да ни окуражава и да ни укриля и да ни вдъхновява мисълта на Махатма Ганди. Пътя няма цел. Видях като едни рефлексивни, мислещи актьори, като хора, които съчетават с своята артистичност един академизъм, който не съм предполагала, че ще срещна с вас, сред вас. Тук съм си написала някои неща, но за да не развалям впечатлението от последните думи на доцент Капон, няма да ги да ви занимавам с това. Аз ще ги напиша в университетския вестник. Не забележките. Аз съм сигурна, че това е най-интересната секция в седмия или шестия, или който беше научен студентски форум. И съжалявам, действително съжалявам, че тук не присъстват колеги от другите специалности и студенти и преподаватели. Благодаря ви за вашето представяне. Тук чухме и оценъчна оперативна критика, чухме и едно теоретично мислене, и една развълнувана есеистика. Имаше от всичко. Аз съм впечатлена и от вашия изказ. Така че благодаря ви много за това представяне. И то трябва да стигне, новината за него трябва да стигне до целия факултет и университет и ще използвам страниците на университетския вестник. Броя след! И една снимка там. Е!
трети, трети. Сабина. Сабина. После се съм подал след сертификат. Добре. Добре. Да не го забравя. Ник, тръгнаме. Ако останете, че ще се вземете.